Както и да, аз имах друго мнение за този матч. Мислех да играеме с други хора. Поради една или друга причина заиграхме. Много добро, момче. Поради една или друга причина играхме матч така с градския съперник, нещо да си мериме нещата, не знам. Но съм доволен от момчета, че играха добре. За мен тази купа е излишна при положение, че 15 човека и гоним някаква цел. Аз съм печелил с два отбора. Един е Черноморец, един е по море. Тогава обаче не се борихме или имахме много повече футболисти. Надявам се тези момчета, които така получиха болешки, да са здрави. Само това се надявам. Иначе, да, за победата, мисля, че заслужавахме, дори мисля, че резултата може да бъде много по-голям. Дни преди матча, седмици, заговори се в Бургас за черното пак, за хвърлени риби в сектора, прехвърчаха обвинения между двата клуба. Има ли интригата и лично черно те... Черното имаш предвид това, дето казва, че купуваме мачове? Радости. Да, всякакви неща излязаха в сайтове, в медийното пространство. Черното какво? Това не уронва ли малко престижа на бургаския футбол? Имаш ли разочарование от това? Да сте чули аз да кажа за Черноморец, че правят нещо? Ми те бият всички отбори с 5 гола, ние ги биме втори път с 3. Значи ние купуваме мачове, те не ги купуват. За мен това е... Аз не знам. Не бих казал нищо такова. Оптимист ли си за бургаския футбол? Ми да ви кажа честно, не съм много оптимист. С тези глупости тук, дето се изписаха, днеска гледам, че са гласували оставките на нашите финансови благодетели, аз не го разбирам. Или може би аз вече да съм по-старял. Сега са нови модификации някакви. Може нещо такова да. Според мен е тук. Като излезеш тук, играеш и който бие, ето момчетата, втори матч, ева на двата отбора на момчета, нито са ритат, нито нищо. Опитват се да играят футбол, който могат. Всичко друго отстрани, за мен е глупост. И то пълно. Всеки трябва да си гледа в канчето, кой колкото може. Ако може да направят две групата, както се говори с повече отбори, да влязат и двата отбора. Това е най-доброто за това. Но тези глупости за купуване на мачове, казвам ви още веднъж, аз казах и на едни ваши колеги. Къде е логиката? Ние ги биеме два пъти, те бият всички отбори. Къде е логиката да купуваме мачове? Този матч той ли е купен или пред нея? За мен това са глупости. Значи, когато загубиш, трябва да загубиш достойно и честно. Стискаш ръката и отиваш. За мен Черноморец има добри футболисти, добри момчета. Съвсем нормално е да печелят мачове, както и ние печелим. И губим естествено. Това са съвсем нормални неща.